Тезите, които изрази господин Радев, бяха изцяло в моя полза. Надявам се, че това ще потвърдите моите защитници. Констатирам го с документи, за които той се съгласи, че под документите стои неговия пот. Навън се прави политика. Навън се прави политика, в съдебната зала се съблюдава закон. Това, което каза президента Радев пред съда в 3-часовия разпит, беше изцяло в подкрепа на тезата на министър Ненчев и изцяло в противовес и опровергаване на държавното обвинение и тезата в обвинителния акт. Господин Радев заяви, че министър Ненчев е един от хората, които ясно и недвусмислено са подкрепили българската авиация и че той е първият министър, който се е справил с въпроса за поставяне на закупуването на нов тип западен самолет и по негово време е внесена докладната записка, приета от Консултативен съвет при министър-председателя и е започнало първото финансиране на покупката на нов самолет. Показанията му бяха единствено и цяло само в подкрепа на тезата на министър Ненчев, т.е. противовес на държавното обвинение. И в цялата си дейност като командваш въоръжените сили в продължение на 2 години, включително и до момента на получаване на всички ремонтирани двигатели от Полша, президентът беше коректен в показанията си към съда и опроверга изцяло и направи на пух и прах обвинителната теза. Да, авиацията е сложно нещо и един от най-важните фактори, които се забравя, това е факторът време. Когато някое решение не се вземе на време, за което аз многократно съм настоявал, то води и до своите последствия. Както ви казах и в началото, винаги съм настоявал за 3 неща. Спешни договори с РСК, да можем да използваме рамковото споразумение и да гарантираме изправността на авиационната техника поне за 2 години. Поне. Второ, диверсификация с Полша, доколкото те е възможно. И трето, разбира се, единственото така стабилно решение за нашата авиация, това е незабавно внасяне проекта за новия самолет и задвижване на процесите по неговото придобиване. Винаги това съм твърдял, винаги за това съм настоял. За съжаление, първата точка от тези мои искания не се реализира. Затова в момента изтребителната ни авиация е в това състояние. Почти на колапс.